Здравейте, аз съм Боби и днес ще ви покажа как да си направите 3 различни вида очна линия. Добре, не, може би не са точно 3, станаха малко повече варианти, но съм сигурна, че има по нещо за всеки от вас. И разбира се, че не съм забравила и тези от вас с паднал или провиснал клепач, които не могат да си направят стандартна очна линия. Останете с мен, имам варианти за вас. Нека започваме! Можете да използвате каквато очна линия ви е удобна на вас, без значение дали е писец, течна очна линия или очна линия в бурканче, която се нанася с чет. На първо място, нека обсъдим класическата издължена очна линия. Започваме поглеждайки директно напред в огледало, за да можем да преценим точно къде да нарисуваме крилцето на нашата очна линия. След това внимателно следваме естествената линия на долния клепач на окото и я продължаваме с очната линия нагоре. Продължаваме да нанасяме продукт по линията на миглите, след това свързваме края на крилцето, което сме нарисували, с останалата част от очната линия и запълваме. Нанасяме допълнително продукт или допълваме където сметнем, че има нужда. Направете очната линия толкова дебела или тънка, колкото искате. Ако пък крилцето ви не се е получило точно както искате и не е достатъчно остро отдолу или искате да го повдигнете нагоре, най-лесният начин да направите това е с мокра кърпичка. Вземете една и я увийте около пръста си, за да използвате нокътя, който е най-острата ви част, и хубаво отрежете крилцето от долната страна. И готово! Имате идеалната издължена класическа очна линия. Ако пък сте в настроение за нещо цветно, може да направите абсолютно същото нещо с какъвто и да е било цвят. Става по абсолютно същия начин. Маркираме къде е естественото продължение на линията на долния клепач. Нанасяме очната линия по миглите, съединяваме ги и запълваме. Довършваме до вътрешната част на окото и добавяме, ако решим, че има нужда някъде. Завършваме нашата класическа черна или цветна очна линия с спирала и ето, първият ни вид очна линия е готов. Понякога хората, които обичаме грима, имаме нужда от още нещичко. Понякога обикновена черна очна линия е твърде скучна, а цветната е просто един цвят. В този случай можем да добавим още нещо по-интересно във визията си с брокатена очна линия. Нанасенето на брокатена очна линия над друга очна линия е супер лесно и бързо, няма как да го объркате и дава страхотен блестящ ефект. За да продължим към втората визия, трябва първо да изтрием това, което не ни е нужно от първата. Взимам двуфазния лосьон от черната серия на Nivea Missile Air Expert, напоявам с него клечка за грим и много внимателно се опитвам да почистя очната линия и от двете си очи, за да предпазя сенките в свивката, които ще ни бъдат необходими за следващата визия. Следващия вид очна линия, който ще ви покажа, е за тези от вас, които имат паднал клепач. Когато се опитваме да нарисуваме очна линия при паднал клепач, свивчицата пада по-надолу от естествената линия на долните ни мигли. Поради тази причина самата очна линия или се скрива в свивката на окото, или се пречупва по някакъв начин. Дамите, които имат паднал клепач, могат да постигнат ефекта на котешко око и без реално да използват очна линия. Просто ще използваме черни сенки, за да издължим окото. Използваме малка скосена четка и действаме по същия начин, както с очната линия. С черните сенки отново продължаваме нагоре линията на долния клепач, дори и самата ни черта да минава през свивчицата на окото. Минаваме с черните сенки и по миглите и запълваме и удебеляваме по същия начин, по който бихме го направили с очна линия. Магията тук идва от опушването на тази линия черни сенки. Тъй като нямаме рязка черна и графична линия от горната страна на нашата очна линия, няма всъщност какво да изглежда пречупено или да изглежда изгубено вътре в падналия клепач. За да имаме пък отдолу красива и остра очна линия, взимаме отново мокра кърпичка и хубаво отсичаме крилцето. Абсолютно същото правим и на другото око. Много е лесно. Изваждаме линията на долният клепач, правим очна линия с сенките, опушваме я, отрязваме отдолу с мократа кърпичка и сме готови. Отново завършваме визията с спирала и имаме чудесно котешко око, подходящо дори за тези от вас, които имат паднал клепач. За да се подготвя за третия вид очна линия, трябва да почистя целият си грим. Взимам двуфазната мицеларна вода Missile Air Expert, напоявам с нея памучно тампонче и внимателно почиствам сенките от горния и долния си клепач.
Изчезвам за секунда, за да подготвя основата си за третата визия. Нанасям блестящи сенки на клепача и съвсем лек бежов цвят в свивката и продължаваме с третия вид очна линия. Започваме по абсолютно същия начин, както за първата очна линия, само че я правим по-дълга и малко по-дебела. Не бях доволна от това къде нарисувах крилцето си от първия път, затова си помогнах с мокра кърпичка, за да повдигна нагоре очната линия. Крилцето трябваше да бъде достатъчно нагоре, за да мога, когато от връхчето му започна да рисувам втората черта навътре към окото, тя да попадне точно в естествената ми свивка. Внимателно с малки щрихи продължих да оформям желаната форма на очната линия. Когато работите с очна линия, винаги е по-лесно да го правите на малки щрихи и да ги съединявате един с друг и да ги продължавате един от друг, отколкото да се опитате да направите всичко с една дълга линия. И така с 15 на минути усилие и малко магия, очната ми линия беше готова. Завърших визията с обилно количество спирала, но в крайна сметка реших, че още нещичко ми липсва. Мисля, че вече сте забелязали какво. Отново взех брокатената очна линия и минах с нея както върху горната част от очната ми линия, така и леко навътре в свивката на окото. Мисля, че се получи страхотно или поне на мен много ми харесва, защото много обичам брокат. Напишете ми отдолу в коментарите какво мислите вие и не само за тази визия, а и за всички видове очни линии, които ви показах в това видео. Напишете ми каква очна линия си правите вие, ще ми бъде много интересно. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Това беше от мен, Боби. Чао, чао!